Аз година и половина вече наблюдавам българското първенство. Виждам, че силите са изключително изравнени. Дори и силните отбори, големите отбори много често имат проблеми с те наречените по-малки или по стоящите в долната таблица на табелата. Така че предстои пред нас едно голямо предизвикателство. Заредени сме с много позитивизъм. Знам, че те 6 загуби, които се направиха в септември, ментално нарушиха равновесието на футболистите. Работим вече 2 дена върху това и се надяваме поне ментално да бъдем на ниво. И възстановяването също беше много важно, защото нямахме много време, 2 дена са до утрешния матч.